голяма чест да гостувам на градът, който е роден град на най-великия българин от нашата история. Васил Левски е името, което буди достоинство, патриотизъм, българщина. Това е едно от най-чистите и святи имена в нашата история. Има ли нещо, което си казвате кукерите преди да излезете да танцувате? Че можем. Че можем, да. Какво можем? Да го направим. Чест за село Левски. И най-вече са тия младежи. Традициите до ден днешни са на лице. И това, което е в Старците, това, което е в този пролетен празник, с символът на мартеницата, с бялото, с чистото, с свежото и в тези деца е смисълът на ритуалът, смисълът на започването на новият сезон, на новата година, на новото време и на новият живот въобще. Нашето хоро ще се превърне в едно интернационално хоро, което ще отправи едно послание за обединение на българите по света. Ние, кукерите от село Васил Левски, подкрепяме инициативата за най-дългото българско хоро. Повечето участници дойдоха точно и само заради името Йойо Левица. Той бе
светлина и победа на българския дух, защото българският дух е несломим.